Здравейте, дами и господа, аз съм Хоми 14 и при мен е Пасън, също с мистер Куки. Да, сега почвам много вече. И така, ние с него оцеляваме, двамата сме от синята. Да, само да се почва. Здравейте, бъдали за чуждо. Аз съм мистер Куки. Тук е Хоми 14 по и днес играем в Private сервера. Не толкова Private, така, пак е на Gearzone Freelancer. И играем по тимове, аз и Хоми сме от една. Които трябва да сме 4 човека. И да. Чакайте да напишем, те снимаме. Аз да покажа звук. И така, намерихме това много яко село. Да, аз тук що бях да купам, намерих 5 диаманта. Но вече са 2, защото направихме една дъма кирка. Добре. Така, долу ще правим една фермичка, нали така беше? Да, ще правим една ферма. Чай сега според да направя малко огради. Мисля за фермата. Да. Чакай малко да си намаля звука, че много са. И така, дами и господа, абонирайте се, дайте лайк за клипа. Ти няма пропуснеш да го кажа. Сега. Вече не сме се развили чак толкова много, но имаме диаманти. И направихме една диамантна къща. Значи аз играя около 1-2 часа, може да питате и една се ревърнес. Хоми преди малко джойна, нали, в сървъра. Преди 15 минути. Даже по-малко, преди 10 минути трябва да се взема храна. Аз ще си увелича звука. Добре. Джубокс. Джубокс само ли да го сила, Добре, ще си взема 14 такива морковчета. Кам. Добре. Сега първо обаче да направим фермата някъде. Аз искам да я направим на пора... Ето кой е някъде, виж, ето кой е на разното място. Чай е то равно ли? То не е много равно, че казано. Абе, кай, ето кой не си го система горе-долу. Аз викам да направим някак си така на етажи, я го изчислил това. Викам да кажем тъй. И тук е така да слиза надолу, е така, виж, ето къде е тук сложим стълби да слиза. Може да сложим там стълбички или какво. Или пък не, даже няма да ги слагаме. Животните малко да се... Трябва да топят калории. Така. Съжалявам, че много не говорим на клипа. Просто няма какво да се говори. Мисля, има някои така интересни теми, по които да говорим, но в момента просто, как да кажа, не се обсъждат. И главно ще говорим, нали, за епизода, какво се случва. Така аз ще направя... точка имам краси. Аз пък имам една идея. Ама забравих как да правят уния ръчки. Помните си как да правиха ръчките? Значи, или камък върху пръчка, или пръчка върху камък. Едно от двете, сигурен съм. Добре. Пръчки, те камък така. Кам. Да. Стана ли? Да, ще направя двечки. Имам една идея. Сега тук правя огради. Опа. Опа. Сега да си огради. Само да питам, чува ли се едно гадно шумине? Не или не? Не. Така. Да. Там. И така, може би... Там. И сега ще отидем да легнем. Айде. Напиши на другите да лягат. Да, ето един аз написан. Опа. Иди ли това, за да си да пишеш? Вероятно като го напиша, то стане То в момента си е вечер по-точно, 10-12. Аз тъй като стана, може би ще вляза рано да снимам. Аз пък няма да бъде рано. Аз ставам 11 или колко там. Няма да правиш спорт, така аз имам една идея.
Да, тук слагаме това дърво и с такива трапдори се качваме, да? Също. What the fuck? Чакай, ти налагна малко я. Чайте. Няма ли по-гочно го направим с дърво, бе? Делам както искаш. Добре. Добре, например, с кабелство аз отивам да привлека животните. Добре. Но ще трябва да направим едно малко може, отколкото спомня, аз ги бях видял там някъде. Там направим едно малко може, но то само за крави. Добре, това ще е само. И за моята цел в това оселяване е да изпълня всички ачивменти. Значи ето вижда кои achievements. What the fuck? Enchanting Table не съм правил. Знам защо го имам. Може би това е следващия, ясно. Да. Точно след това е следващия. Трябва да направим различни работи. Така. Ще се целя да направя... Дето сега. Тук ще трябва да направя едно мостче набързо. Пък някой друг епизод ще направим така специално мостче. Да те ходим. Да, ще е това да. Добре, ще направя моята така, за сървъра не знам дали може да се кандидатства. Ще питам един аксър, ще се опитам да го навием. Дали те ходим, да съберем хора. Гъна, то ли става? Да. На мене сега ми лагва, не знам защо. Тук няма смисъл да правим. И тук. Чакайте малко. Тук ще го правя така. Че ми е по-добре. Това аз го направих. Така. Да си го направя на печенката ми, да не ми лагва много. Така, влизаш ти и почва да ги биеш тук. И както виждате, дами и господа, нямам храна. Защо? Имам. Аз имам 9 хляб себе си. Така, тук става много странно нещо, намерих 3 села. Първото беше такова дървено, от дърва направено. Второто също беше от дърва и третото намерих това. Но мисля, че вече беше го намерил. И така, както бях ви казал, ще оставя някои айтеми тук. И така. Напоследък съм коледно и ми е приятно да снимам. На мен. Jingle bell, jingle bell. Jingle bell, jingle bell. Магнетик не се обижда. Jingle bell, jingle bell, магнетик е козел. Просто това можах да мисля. Той на Динаксър е хоста. За Динаксър си хоста сърби. Така, крави ли трябва да намираме? Аз тук вече съм ги намерил, само трябва да довърша тук това мощче. Ето аз намерих тук те. Аз тук правя едно продължено мощче, аз да доведа малко крави. Те кравите пшеницата ли такова или те картофи? Да, пшеницата. За картоф не съм сигурен, мисля, че пак ставаше, но в принцип мисля, че трябва с пшеница. Готово, взех. Айде. Добре, ще го ставя. Айде, аз трябва да ги привличам. Първата късметлийка. Айде, Жито, обичаш ли? Обичаш. Добре, на къде ми е къщата? Да. Тук знаеш колко много крави има. Да. Аз сега привличам една. Айде, Айде, кравички. Обичат и ви, Жито. Дали обичат и бисквитки обичате ли? Ти бисквитка обичаш ли? Аз ли? Не, кравите. Айде, 4 крави хванах. 5 да ще хванем? Хванахме я. Аз пък хванах само една. Да, 6-та последната. Така. Хлесна. Анте. Кравите ма слушат. Махай се вече. Не ми трябва. Мъжна крава. Така, вкарахме една крава. Което е добре. Аз водя 6 или 7. Мага. Мистер Кути прекалява. Мирониче, не прикалявай. Вижте, това е река иска. Вижте, откъде извира. Там. Само мога да си настроя микрофона. Така отивам да привлечам една крава. Нема крава. Откъде няма да моля.
Айде буйната банаха във водата. Само една хитра остана горе. What the fuck, лагнаме. Адски. Добре, тая хамата крал, защо не идва? Айде, ама ставаха само 4. Не идва, ти. Питам се да се кача по някакъв много стръмен път. Откъдето извира река Искър. Преди ставах едни много гадни бъгове в Майнкрафта. Нали? Значи като се мъчи да качваш край смисъл, ако има някакъв бъг, трябва да правиш тълбички. Защото някакви се бъгваха и не можеха. Ако не се лъжа, беше на тук те. Падана, Анте. Добре, тая крава падна. Аре, спокой се. Накрая ще убие си Ние зад кара ще цъкаме още малко, поне аз. и аз. Мисля, ние винаги ще играем, нали, зад кадър, понеже напоследък нямам, поне аз какво да правя, но ми е скучно. Особено сега като... Тая мръсна крава май ми последва. И не още не е последва. Аре бе, защо се отказахте, брачели? Иване, за кого се отказа? Иване, за кого се Ако отказа? имахме нем, так ще да кръстя тая крава мързеливко, защото много мързи да вари. Виждате? Мързеливко. Мърцеливка, не пецнах. Къде избяга Иван, бе? Иван Душков. Иван къде избяга, бе? И той е Иван. Добре, къде останат ти сега, бе? Кам. Да. Ай, иде. Аре, ма по-бързо. Ма Иванке. Аз те видях, значи сме правилен път. Аре, бе, коста е, Речо? Иване, Това защо спиш ли, бе? спрял, бе? Иване, спиш ли, бе? Иване! Мърдай са. Иване! Изнасилвам крава само да се мръдне. Иване, не ми се приня недостъпен. Така, Иване. Това е... Аре, бе! Иване. Аре, ма. ОМГ, лагна. Нали? Кравите не ме слушат. Давай напред, бе. Иван, идва. По-бързо, ай. Боби. Боби, ОМГ. Така. Чудото на природата, дам господа. Какво излезе? Значи това е женската, това е мъжката. Защото това Сега е... виж аз колко крави ти воля. 200, бе. Идвам. Видях са. Вече имам 3 крави. Население голямо, атек. Знам да дропват кожа. Правите... Ти какво писа Динаксър? Видя ли какво писа Динаксър? Какво? Кожа? Правите да се бръзнат. Помага. Обърках ли пътя, бе? Не, бе, натам си. Дай сега надолу. Къде е? Яма водя тръгне. Чакай, че едната изостава. Райчо. Той е Райчо. Аре, той нагоре, Видях. Аре, самала крава. Почивай. Добре, после се върни да остана цели пък. Райчо. Как може, бе? Аверчета. За кой избягахте? Аз идвам да помагам. Идвам да помагам. Дай да кръстосам още 2 пъти. ОМГ, чакай, че ми лагна. Много лагва нещо, не знам защо. Райчо. Куча на края, браво. Много сигурно. Аре. О, всички крави да мине. Давай. Дай Райчото. Аре, искаш ли? Айде, чудото на природата бе осъществено. Аре. Тъй? Една крава остана некръстосана. Нищо. Опа, я... Имам една идея. Трябва да направя стълбички и аз приключвам с този епизод. Имаш ли дърво? Ще ида до къща да взема. Така да, господа, аз ще ги кръкосам и приключвам епизода. Да направят малко беден. Да. Дай, червъшки, аре, хранете са. Ти сам, аз седам. Правете бебита. Окей, да там да
сложим стълбите. Ай по-бързо, че сега ще кажа да лягаме. Смисъл в сървъра. Готово, май кръстоса си. Не, една остана не кръстосана. И ще се стане такава. Май ще... Опа, чай, това... О, шит. Чай, тук бях една главна глупост. Остави го там. Аре, идвай да лягаме. Аре. Така, докато вървим до къщи, искам да ви кажа. Дами и господа, това ще бъде този епизод. Надявам се да ви хареса. Може да харесате, да се абонирате. И още пак ще ви пожелая весели празници. И да, до виждане. До видания.